Добре дошъл в света на Майнкрафт програмирането! Днес ще се научиш как да построиш замък. С тази сложна задача трудно ще се справиш без агента, твоят най-верен помощник. Справи се чудесно с първата част. Сега е време да построиш крепостната стена. Замъкът изглежда много добре, но все още му липсва нещо. Как ще се качиш на стената? Поздравления! Вече знаеш как да построиш трите основни елемента от един замък. Ето и една забавна задача. Някога виждал ли си дъжд от кокошки? Това може да стане с най-различни животни. Единственото условие е да използваш въображението си. С тази книга ще изживееш невероятно приключение в света на програмирането с Майнкрафт. Пусни се смело и разгърни магията.